За мен това беше един уникален, много специален сезон, който осъзнавам, че никога няма да мога да повторя, защото излизам от младежката дивизия и ако не се създаде машина на времето, никога повече няма да мога да се състезавам там. Имах уникалния шанс и късмет да спечеля всяко едно значимо световно първенство този сезон. Като януари месец започнах от световното първенство за студенти, където представях България на един форум, който е по същество всъщност олимпийски игри за студенти с над 6000 участници във всички зимни олимпийски спортове. След това бях изпратен да представям българските младежи на световното първенство за младежи и там имах шанса да спечеля и двете дисциплини индивидуално и да вземем заедно с сестра ми Малена първият златен отборен медал от това такова първенство за България. И в края на месец март, преди само няколко дни, участвах в световното първенство за мъже, където постигнах нещо, което не съм вярвал, че ще успея на такава възраст от 20 години, да стана световен шампион и за мъже. Така че този сезон е изключително специален за мен и ще го помня цял живот, защото това, което имах шанса да постигна, няма да успея да повторя никога в живота си. Само да кажем, че Тервел е първия, който прави това нещо и при мъжете, и при младежите в тия дисциплини. Дмитрий Логинов в 2019 година става световен шампион, но само в едната дисциплина на младежкото световно и след това на световното в същия сезон печели, докато Тервел за всичко. Каквото може. Да. Да чуваме сега и Малена. Мога ли да го... Не толкова малко. Значи сега го върта така. Да не се навежда детето. Това не За мен този сезон също беше уникален и шокиращ. Аз тренирам ски, сноуборд, мотокрос от много малка и съм свикнала с високи натоварвания, но състезателният ми опит до сега се е простирал само в детски състезания на елементарни трасета. Този сезон взех физкод, с това и правото да се състезавам с големите. Стартирах с 0 физточки, последна. Първият ми старт беше в Гьотчен, Германия, Европейска купа, където стартирах последна по най-издупченото и карано износено трасе. Никой даже не ме гледаше, защото последните никой не ги гледа. И целта ми с тези стартове през декември беше да спечеля 50 физточки, с които да мога да участвам на Световната купа в Банско. Да участвам. Мисъл да се пусна, колкото да има българско участие. Оттам нещата се развиха много скоростно и бързо. Карах с най-добрите в света и не исках да губа, така че гледах да стигна първа додолу и се получаваше. Всичко вървеше добре. Побеждавах живи състезатели от Световната купа и в момента съм 16-та в световната ранглиста, нали? По физточки. И имам персонална олимпийска квота. Така че доста добър сезон. Само към статистика да кажем, Малена каза за 3 месеца от детското юношеска школа до олимпиадата. Не е по-шепто не дете. Поверете да кажеш, рецепта каква? Рецептата е много работа. Много работа е отдадена от вяра в собствените възможности. Децата не се щадат, карат, тренират, работят. Ние се занимаваме с много спортове, различни спортове. Още от малко тези деца са подлагани на различни спортни активности и предизвикателства.
Втори медалист от над 10 различни вида спорта. Не мога да го цитирам точно, но сигурно са над 10 различни вида спорта, като е държавен шампион на 3-4. И ние вярваме, че правилният начин да се изгради един спортист не е в фитнес залата, като се стимулира мозъка. Ние учим мозъците на състезателите си да работят. Прилагаме методите на визуализацията, методите да заспиваш, като си представяш трасето. Правим много различни неща и затова получаваме тези екстраординарни резултати. Излезли сме от рамките на стандартната подготовка на спортисти. Чисто психологически нашите състезатели, целият отбор се опитва да бъдат така, но специално тези двамата много успешно копират модела. Излизат състезания за да карат. С идеята, че на това място са събрали най-добрите в света и просто се забавляват да покажат кой какво е научил, кой докъде е стигнал точно днес. Никога не излизат с идеята да победат, никога не излизат с ангажимент в главата си, че всяка цена трябва да бият и че ако случайно това не се случи, че се тръгнем неудовлетворени или че не сме си свършили работата. Излизаме на състезание като на спортен празник, забавляваме се, правиме го от сърце, караме с отворена душа, с отворено сърце, без да мислиме дали ще паднем, без да мислиме дали ще сгрешим. И явно нещата се получават, защото обикновено този сезон показва, че накрая си тръгваме с медалите твърде често. Това е което мога да кажа. Да, една думата на Джони. Него преди малко спомена, че има написано човек, който е забелязал така за професионалния сноуборд. Ами, аз ще трябва да почна малко, ще обобща нещата малко по-далече. В момента, в който Радо постигна успеха, както тогава казах, от нищото, ние знаехме, че има една огромна дупка в следващите поколения и направихме благодарение на федерацията, разбира се, тя се стана за проекта, който вече виждаме резултатите. Това са бъдещите звезди. Те повярваха в нас и почнахме да работиме, заедно с Анатолий, човека и с Янка да чуят. Това са хора, които наистина са сутрин до вечер на терен. И преди 6-7 години не се виждаше нищо, а сега вече виждате резултата за тези 6-7 години, какво се постигна. Както каза Анатолий, с много работа. Колкото и така да звучи от сутрин до вечер, тя е от сутрин до вечер. Не е клише, това е самата истина. Защото за да постигнеш тези резултати, няма как просто да разчиташ на късмет или нещо. Това трябва да си подготвен. Аз какво да кажа за Малена, тя е първата състезателка на тези години, която въобще има ходи в сноуборда. Така че това също е наистина задължително постижение. Така работата, която се свърши за тези 4 години, се вижда и се надявам, че от тук нататък ще се вижда следващото, защото ние не работиме за това да има тези състезатели подготвени за Олимпиада, а да имаме отбор, който в следващите години да представлява България. Аз, както казах и преди това, в момента в алпийския сноуборд ние може би сме трета-четвърта нация по сила, което от един човек състезател в този отбор. Сега в момента сме в тази дисциплина, сега в момента имаме един от топ-отборите, което трябва да ни радва. И казах, отборната работа и отборното състезание е винаги много по-лесно, отколкото когато си сам. Аз мога да кажа нещо. Това, което говорихме за труд, трябва да се знае, че ние сме млад отбор и не разполагаме с много неща, които са стандарт за големите отбори. Сега може би нещата ще се променят. Но Малена, както я гледате, освен работлив състезател, е перфектен ваксмайстър, защото след 6 часа на пистата тя прекарва всеки божи ден 3 часа да си подготвя бордовете, ваксване, ютии, пилинг, остри спилите, всичко, което изисква подготовката на борда, Малена го прави сама. Тя също, но това не е чудо на чудесата, той го прави от 12 годишни, от 20 на 20, вече Галкин се е научил. Но Малена си подготвя бордовете сама. Тоест, тя е усвоила още една професия. Ако не потръгне с сноуборда, ще отвори скисъка.
Уважаеми господин Бонев, сноуборд и пред неговите очи израсна бяха стаи на световното Санкт-Морик. Вашия прочит на случва. Здравейте от мен. Струва ми се, че на една предходна пресконференция този сезон споменах, че в България има сериозни традиции в олимпийския сноуборд, които много се радваме, че успяха да се развият от това ниво, което виждаме и дай Боже да се стигне до нови по-сериозни върхове. Едва ли всички от нас знаят, че направлението сноуборд F3 става най-голямото в рамките на семейството на Световната ски федерация и има, мисля, че 27 комплекта медали на световно първенство. Много се радваме, че заедно с Джоко и с тези млади момчета, тогава вече и момичета, приехме това решение да създадем такава структура преди 3 години, да се оформи младежки отбор, в който постепенно да се инвестира и да се постигнат тези резултати. Да не забравяме и помощта на Министерството на младежта и спорта, всички наши спонсори, защото в крайна сметка става дума за много сериозни инвестиции, не само като усилия, като време, като тренировки и състезания, но и като финанси. И ще разчитаме тази подкрепа да продължи и да се развива, защото в съвременния спорт без сериозно финансиране е немислимо да се постигнат сериозни резултати. От тук целите са големи. Ние вече говорим за Олимпиадата, която чука на вратата. Радостното е, че имаме 3 олимпийски квоти, вероятно имаме потенциал и за още, но нека това да оставим на колегите специалисти от направление сноуборд и на плановете за следващия сезон, който ще започне в началото на май. И да си пожелаем да има много такива поводи за срещи, за коментари по подобни резултати, защото този сезон каза, че българите може. Една хубава фраза, мисля, че Радо Янков е авторството. Изключителен сезон за българските зимни спортове, за нашата федерация, с победи в Световна купа, олимпийски ски победи, Световна купа сноуборд, медалисти от големи шампионати, призови класирани в останалите спортове. Така че можем само да сме радостни, да подкрепяме нашите спортисти и да очакваме съответно и обществото и държавата да застанат по-сериозно за нас, за зимните спортове, защото България е зимна дестинация. Винаги ще го повтарям това на пресконференция. България кандидатства 3 пъти за зимни олимпийски игри и имаме потенциала да направим нещо голямо в тази сфера, в тази област, така че да си пожелаем нови бъдещи успехи. Аз мога да кажа само, че това, което се случи и класирането по медали, след и на световното юношо, на младежкото световно първенство, България на първо място. На първенството сега на мъже и жени, ние сме преди Австрия и Швейцария. Само това си Япония и Чехия, те на преди северна медали повече. И това да се бори срещу държави, които са с огромни традиции в олимпийските спортове, които са с бюджети, които са не десетократно, но стократно по-голями от нашите, и да постигне до това. Мисля, че наистина е нещо, което всички трябва да оценим като достойнство и това, което правят и тимовете, и отборите, и състезателите, наистина е достойно само за уважение. За до година мисля, че почти е договорена световна купа по алпийски сноуборд в Банско, някъде втора половина на януари. И на последните стартове, които може да донесе колко за Олимпиадата. Последни. Така че да се надяваме наистина да отидем с пълен отбор на Олимпиадата. С националното тегло. Това е света. Имам приятел. Мисля, че това, което е зависело от нас като лобизъм в ФИС и всичко сме го направили, за да получим наистина най-добро. Тоест, влезнахме до такава степен в картата на сноуборда, не само и на зимните
българските спортове, че Българската федерация постоя държава, абсолютно мога да кажа, както всичките най-голями. Колеги, имате думата за въпроси? Може ли аз още нещо да кажа преди въпроси? Искам да разясня, много хора ме питат, има неразбиране, искам да разясня, че да стане ясно пред обществеността какво представлява Световната купа. Световната купа е много трудно, най-трудното място, където карат най-добрите стартери в света. Но всяка година има 15 старта, около 15 старта в Световната купа. През 2-3 седмици. Световни или всяка седмица. Така че в рамките на 2 години има 30 старта от Световната купа. Имаш 30 пъти възможност да спечелиш такъв старт. Това е най-трудното място, защото там карат всички добри карачи. Световното първенство е веднъж на 2 години. Когато станеш световен шампион, ти си световен шампион следващите 2 години. Няма шанс няма шанс да каже. И ако олимпийският шампион може да бъде променен веднъж на 4. В този ред на мисли, това, което направи Тервел тази година, е много висок резултат, защото над този резултат стои само олимпийското злато. Няма друг така. И разяснявам, защото след това стана световна купа, па световен шампион, публиката не разбира. Стане ясно точно какъв е редът в този спорт. На световната купа получаваме ранкинг за Олимпиадата. Там събираме точки, за да получим големия кристален глобус или да отидем на Олимпиада. И другото, което много приятно ме изненада за класирането по медали, Япония, която е пред нас, разполага с един изключително талантлив, себеотдаден и работлив спортист, Мики Цубаки, която е победил Малена, а чехите не играят честно, там кара извънземен. И поради тази причина Малена отпадна. Сега се появи. Да, получава се. Може да подгорите в началото, нали, как сложите опоненти. Ние не сме се хвалили, само разказваме историята, аз не съм чул. Само до тук чух, че ни бият извънземните и много отдадената Мики Цубаки. Естер Левецка, тя е извън всякакви категории. Само докато Георги Банов мисли въпросът, Джоко да каже, каза вчера за една мечта има за до година за Олимпиадата. Мечтата на господин Минев, с него той се пожела на финала на когато Тервел финишира и си пожелахме другата година да имаме олимпийски финал. Български. Това е много висока летва това да се постигне. Аз имам въпрос към Анатолий. Първо, кой ще почерпиш децата за тези успехи? И второ, къде ще спъдиш толкова медали? Благодаря за въпроса. Добре е, че сега ми го задаваш, защото господин Бов ми го задава в Швейцария и аз му казах, чекай малко. Там цените са други и неприемливи за мен. Така че сега, като сме се прибрали вече тук на ефтиното, можем да си позволим и такива волности. За медалите ние имаме традиции, както казах, от други спортове, пак обръщам термин, има над 60 медала от бойни спортове. В смисъл, че с сноуборда сме още на проходилка. И за сега намираме място и пазиме вкъщи. Джорджев. Към Тервел и Малена са ми въпросите. Първо да дойде и същ. На Банско, след Световната купа, Промегер каза, че познава, говорили сте си и бил много изненадан от твоето каране и каза, за бъдеще ще имаме проблеми с това момче. Почнаха ли да те приемат по-насериозно големите имена в сноуборда и същия долу въпрос към Малена, дали си най-малката в Световната купа, това е разликата с най-голямата и как те приемат останалите състезатели? Ами, нека първо да отговоря аз. По принцип, състезателите в Световната купа към мен не са показали нищо друго, освен едно приятелско отношение, подкрепа и дори мога да кажа обич. Аз не съм видял нищо лошо от който иде от тях и те изпитват към мен уважение, което изпитвам и аз към тях. Разбира се, аз от тях съм се учил, защото като дете те са били звездите, които съм гледал, на които съм се опитвал да наподобявам. И специално Андреас Промегер имах честа да карам 3 пъти срещу него този сезон и 3 пъти изгубих. И това е състезател, който аз не мога да кажа нищо друго, освен поклон пред неговия опит, пред неговото умение. Човек с 6 медала от световни първенства, с 3 световни титли. Изключителен спортист и изключителен човек.
Да, кошмара на българския сноуборд, да. И Радо този сезон, да, е брал ядове с него. Мога да кажа, че успях да седна на една маса с състезателите от Световната купа и се надявам за бъдеще да мога да работя с тях като приятел, като колега, да гледат на мен като на техен съотборник, дори въпреки че са чужденци, защото истината е, че ние всички сме в един спорт и всички представяме нашия спорт сноуборда пред света и е важно да работим заедно и да показваме най-доброто лице на алпийския сноуборд, така че се радвам, ако аз застана до останалите състезатели от Световната купа от следващия сезон, когато всъщност за първи път ще вляза изцяло при мъжете, понеже аз в крайна сметка този сезон си още се считам за юноша, нали, предвид, че участвам на Световното за юноши. Най-възрастната състезателка от Световната купа е на 52. Средната възраст е 30, аз съм на 15. Така че, като отида, определено съм най-малката на 15 години. Няма друга състезателка, която да влиза в финали особено. Така че, като отида на състезание, ме гледат с интерес, бих казала, и уважение. Достатъчно. Да, Сашо Гигов. Пак към Малена, баща ти каза, че чехите използват извънземно. Как се кара Срещу Ледецка знаех, че нямам големи шансове да победа с чисто каране, ако тя кара чисто. Но за това се пуснах с идеята, че от нея ще взема възможно най-много като тренировка. Да караш срещу такъв карач на такова ниво е много голям опит за мен. Развиваме като състезател. Виждам я до мен, виждам кога разгъва, кога освобождава и се опитах да взема колкото мога повече от нея, колкото тя може да ми даде. По-рано към господин въпроса, по-рано с господин Болев на сезона си говорихме, той каза, че е добре държавата да превърне спорта в приоритет. Сега, като имаме такива успехи, каквото получаваме най-накрая малко повече помощ от държавата и да видят, че тези успехи заслужават по-сериозно. Ами вижте, тук пак отиваме до по-глобалните теми и всичко е това в бюджетите на държавата, приоритета на спорта да бъде на по-високо ниво, защото явно трябва категорично да се осъзнае, че спорта обединява хората, спорта не трябва да се политизира и спорта е нещото, което научава и малките деца. Това е здраве първо. След това големите спортисти, които израстват, нали, могат да бъдат единствено най-голямото позитивно лице на нашата държава, защото ако ми кажете нещо, което се е случвало в нашата държава, което да е с такъв позитивен нюанс и с позитивно отразяване в целия свят, толкова много, аз не знам какво мога да намеря. Единствено от спортовете, от всички спортове са нещата, които излизат и ако има българи, които са на върха или по някакъв начин отбори, това е нещо, което думичката България се споменава в целия свят с уважение и оттам трябва да тръгнем и да си направим много добре сметката, че то не ние, всички, които са в парламента или които гласуват бюджет или които управляват, които трябва да видят, че с това, което се случва, въпреки това нещо, има постижения, има неща, които държавата ни трябва да използва, за да може да се позиционира като държава, която е на много по-високо ниво. Защото това нещо говори само за себе си. Ти след като развиваш такива всякакви видове спортове, имаш постижения, значи обществото е озряло за това нещо. Иска го. Как става е вече точно тази другата тема, която ако има пълната подкрепа на държавата или се помисли наистина за всякакви видове програми, говорим от училищата, още от детските възрасти до сега, нещата съответно за спортната инфраструктура, която е водещото нещо, защото
всички знаете, в едни спортове, ако нямаш къде да ги практикуваш и как да ги тренираш и да можеш след това да постигаш голями успехи, няма как да се случат нещата. А вие виждате всички, че това, което правим от много години, е точно това. Да се бориме и въпреки всичко. Да, държавата ни помага, но смея да кажа, нещата са съвсем различни от към. Ако ги нямаше всички спонсори, които са зад федерацията, всичкото това мога да ви кажа категорично, че нямаше да се случи. Еднозначно е така. Парите са 2:1 в полза на спонсори. И си дайте сметката за какво става дума. И понеже си говорихме пак за бюджети, нас малко ни е срам и ни обидно, когато не питат с какъв бюджет ние разполагаме. И примерно Швейцарската федерация се мръщи, че са ги отрязали едни 7-8 милиона франка, ама те говорят за 100 милиона на година. Правете си сметката за какво става дума. Всичките големи федерации, алпийските, са с 60, 70, 80 милиона бюджети на година за зимни спорт. Нашия бюджет, го знаете какъв. Няма какво да повтарям, но истината е тази. След успеха в Полша, когато питах Малена как ги приемат, когато пристигат на писта, тя потвърди, че така повдигат звезди, вече са свикнали с тяхното присъствие. Приключи този сезон, успехите ви са видни. Участвате ли в следващия, както излезете на старта, вече опонентите ви да ви приемат с няколко върти пред тях? И кандидати. Категорично не. В Световната купа са се събрали най-големите професионалисти, най-завършените състезатели и хора с инстинкт на убий. Там са останали само най-добрите от най-добрите. Световното първенство за юноши, например, като състезание, има 5 поколения. И там някой става световен шампион. И всеки, който е станал световен шампион за юноши, след това остава Световната купа. Но Световната купа, аз съм на 20 и съм, може би, най-младия състезател. Световният шампион по гигантски слалом е на 44. Андреас Промегер, за който говорихме, е на 45. Това са 25 години опит на тези хора и всеки един от хората, които карат Световна купа, е ставал някога световен шампион за юноши, печелил е стотици състезания, участвал е в многобройни спортни форуми. Нито един от тях не вижда себе си като загубил, да, но въпреки това, на всяко едно състезание всички, освен един, си тръгват загубили. Но не си представите, че има въобще какъвто и да е шанс да пречупиш психически опонентите от Световната купа, защото всеки един от тях е завършен спортист, състезател и роден победител. Няма никакъв шанс той да се страхува от който и да било. Конкуренцията е безмилостна. Просто човек не може да си представи за какво става дума. Аз искам само да вметна по въпроса за държавата и цялото отношение към спорта. Знаете ли, по принцип, нашата държава е на първо ниво, на първо место по доста други, така да се каже, негативни неща. Най-рано започват да пият, пушат и всякакви такива затлъстяване. Неща, които не са в спорт. И аз смятам, че това, което имаме в момента, тези два млади състезатели и всичките, които идват след тях, трябва да са наистина да са на друго ниво и това да е примера за бъдещето на България като деца и спортисти. За да знаят, че се работи и че когато имаме такива резултати на тези години, това дава един шанс на всички останали и една вяра, че може да се случи както преди години, когато Радо стана от малка България, Радо стана спечели големия глобус. Всички тези деца разбраха, и ние за това почваме да работим в тази посока, че дори ние, които сме на 1500 км от най-близкия гледчер, където всичките подготовки и всички останали отбори се подготвят, ние, малката България, може да постигнем това нещо. И затова спорта е най-добрата реклама, както каза господин Минев. И освен реклама, тя трябва да бъде и приоритет на държавата, за да може да сме
първи не само в сноуборда, и в много други спортове, както сме, и да се работи в това нещо. Тази посока. Аз да кажа моите 500 по темата. Сега, по отношение на мястото на държавата. Нашето общество е изключително незряло и подхожда абсолютно безотговорно към младите хора. Бюджета на Министерството на младежта и спорта той е потресаващо нисък от гледна точка брутния вътрешен продукт, сравнение с останалите европейски нации. Какво имам предвид? Вие всички знаете, университети в щатите можеш да попаднеш, ако си добър спортист, например тенисист. Тениса и спорта възпитават у индивида качества, които учебната система не е в състояние. Образователната система не е в състояние. А именно дисциплина, отговорност, никога да не се отказваш, чувството, че можеш да учиш се да побеждаваш, учиш се да губиш. Те са хиляди неща. И не случайно университетите приемат, да кажем, по-глупавички тенисисти, но те имат лидерски качества. Те са свикнали да губят, те са свикнали да гледат целеустремено и в крайна сметка от тях стават добри менеджери, добри ръководители и в частни компании, и на обществени позиции. Ние нямаме никакви практики в това отношение. Бюджетът е много малък, не се развива изобщо ученическия спорт в държавата, няма междуучилищни турнири. Асоциацията за студентски спорт разполага с смехотворните около 400 000 лева, т.е. между студентски състезания няма. Ние в нашата държава сме изпуснали нещата и не са, хора като тях не са уважавани, не са пример за подражание. В нашето общество най-се търсят инфлуенсърите. Това са хора, които са известни с това, че са известни. Хора, които са абсолютно кухи по съдържание и те стават нови обществен пример за младото поколение. И вие знаете, телевизиите, които ни снимат в момента, имат отговорност за това, да популяризират Емили Тротинетката и Чеченеца, наместо шампионите на България. Проблемът е много сериозен и трябва да се коментира в парламента и в Министерския съвет, не тук. Само искам да добавя нещо по повод това, което се каза в последните минути. Бюджета за спорт в България е около 40 пъти по-малък от средно за Европейския съюз. 0.04 е официална статистика за България, при средно между 0,7-0,8, че дори до 1% от БВП, от бюджета, т.е. не от БВП, на европейските държави. От обратната страна, брутният вътрешен продукт, който дава спорта в рамките на Европейския съюз, е около 4%, а селското стопанство дава около 3%. Така че може да си представите по тази съвсем проста аритметика за какво става дума, в какво инвестира България, инвестира ли въобще в спорт и съответно къде седи в рамките на европейското семейство. Дефицитът е много голям, той е на всички нива. Тук говорим за шампиони, но ако погледнем малко по-надолу по пирамидата какво се случва, какво е финансирането за клубовете, какви възможности за работа имат, какво се случва с треньорската професия, разговорът е много дълъг. Много дълъг и крайно време е държавата да постави спорта, защото всичко това, което избори и Анатолий, е абсолютно вярно. Ако ние искаме да имаме една здрава, една можеща, една нация с бъдеще, да се инвестира много по-сериозно в спорта и свързаните с него активности. Защото всеки лев, който се дава за спорт, после се връща от здравеопазване, връща се от образование, получаваш първо много по-здрав народ, особено ако започваш от децата, и научаваш всеки на трудолюбие и той след това би бил по-добър в професията си, би бил по-старателен в училище, би създавал много по-малко проблеми и в обществото, дори от гледна точка престъпност, защото ще е научен на дисциплина, ще е научен на качества, които може да се изградат само в залата или на пистата, не на друго място.